културно-историческа и така нататък. Но аз искам нещо друго да подчертая, че при нас етноопределящия белег при християните, сърби, гърци, българи и така нататък е просто произхода. А докато при мюсюлманите етноопределящ белег си е религията. И те са монолитни и единни в това отношение. Дори и българо-мухамеданите се припознават за турци на базата на религията. А имаме едни големи такива поселения българо-мухамедански. Най-голямата група е Родопската, след това отиваме вече в Македония, също големи такива поселения българо-мухамедански. Аз нямам усещането, че поне в България, от страна на българо-мухамеданите, освен в някои точно определени райони, да не ги говори. Якоруда, Велинград, че тяхното национално съзнание е турско. Мисля, че те си мухамедани или вече приели на ново християнска вера. Си е българско самосъзнанието. И тези, които са приели... Но вие работите в Кърджали, по-добре знаете, естествено, нещата. Аз знам и за циганите мюсюлмани и при тях те повече обичат да се турцизират и повече комуникират на турски език, отколкото на ромски. Докато българските цигани комуникират повече на цигански и ромски, отколкото на български. Това е една така особено специфична. И не е ли по региони? Аз знам, че Столипиново голяма част от турците, от циганите смятат, че са турци, докато в София е точно обратното. Да, така е. Тук, ами под Царевец са турчете, обиждат се. Под Царевец има джамия. Имате предвид в Търново? Да, до университета. Аз мисля, че там са си били турци винаги. Или поне е имало едно турско ядро. Имало е едно ядро. Да. Имало едно турско ядро в квартала, който е турцизирал циганите. Да, а езика, македонските опасения, че езика им ще изчезне? Езикови промени ще има и в македонски така наречен език. Аз предполагам, че и български език се усъвършенства. Той не може да бъде езика за Костенело. Сега в нашия език влезнаха много чуждици. Да, като почнеш от имидж и ще свършиш до... Така че това са едни процеси на бъдещето и трябва да очакваме промени. Но за мен тенденцията е интегриране. Интегриране и преодоляване на всички тия различия. И то на базата на икономическа основа, особено когато Балканския полуостров целият бъде в Европейската общност. Целият Балканския полуостров, казвате, но това няма да бъде скоро. Няма. Защото все пак Европа ще иска да смели нас и Румъния. А и приетите в 2004 година 10 страни, между които такива големи страни, като Полша, като Чехословакия също създават проблеми, особено Полша. Така че мисля, че скоро няма да им се усмихне щастието да влезат в Европейския съюз. Щастието или нещастието? Ние първо ще видим. Дали е щастие или нещастие влизането в Европейския съюз. На мен ми се иска Македония да влезе. По-бързо е, че ще падат всички такива бариери. Не, те сега бяха паднали. Не е там проблема и с визите ще го... Все пак тя не може да остане върху тази македонийска доктрина. Създадена от Новакович в 1889 година. И подета от Коминтерна. Подкрепена от Коминтерна в 1934 година окончателно и утвърдена в живота. Нали, използваме една щампа. От времето на комунизма една езикова щампа. Утвърждавам в живота. Утвърдена в живота след 1944 година. За съжаление, и в България, не само в Македония, макар че ние се отказахме през 1948 година след скарването с Тито. Все пак зловещите последици. Значи вижте какво нещо. Една грешка, само 3 години, даже по-малко от 3, но последствията остават и до ден днешен. Омо и Линден. Това е. Не е нещо друго, защото, нали, тайните служби могат да измислят на Белград 100 Омо и Линден, но ако няма адепти, които да тръгнат след тях. И макар, че не са много, все пак ги има. Добре, нещо да има да кажете още, което сте искали да се каже или не сте успяли. Може би и поради моето многословие. Историята, грешките се запасват много скъпо. Вие преди малко това и подчертахте. Във всяка една друга област може да се поправи, може да се преживее, а в историята грешките се заплащат с територии и население. Така че тези грешки, които бяха направени и с утвърждането на македонизма, и до ден днешен фактически са това, което се разделя. Добре, благодаря ви, господин Спасов. И аз благодаря. А сега, драги зрители, още един път искам да ви съобщя новината,
че от 11 часа днес до 24 февруари в Националния исторически музей ще бъдат изложени всички златни тракийски съкровища. Тези, които си бяха в България и тези, които се върнаха оня ден от Франция. После ще заминат за Базел и за Япония за 18 месеца. Заедно с това, с съкровища ще може да видите предходната порта на музея и това, за което си давате парите. Разбира се, тези, които са основали на нашата акция за построяване или по-скоро за възстановяване на паметник на нашия национален герой, полковник Константин Каварналиев, загинал в Междусъюзническата война на територията на Македония. Неговия паметник е бил унищожен в 1966 година. Сдружение Плиска обявява кампания за набиране на средства за възстановяването на взривения през 1966 година паметник на командира на 3-та Балканска пехотна дивизия, полковник Константин Каварналиев. Участникът в 3 войни на границата между 19 и 20 век, войни за спасяването, обединяването и утвърждаването на 3-та българска държава, пада на командния си пункт край Дойран на 23 юни 1913 година, на 7-я ден от сраженията, в които командваните от него 3000 войници дават твърд отпор на 42-хилядната гръцка войска. Нека да докажем, че сме достойни за подвизите на дедите ни. Сдружение Плиска. ДЗИ Банк АД, клон София. Айбан БГ71 REXI 9320 1001 77 10 50. Биг код REXI BGSF. Драги зрители, още веднъж довиждане. Още веднъж ви приканвам да поемете към Националния музей да видите съкровищата и да ви кажа, че за съжаление на 17-ти, т.е. следващата събота, няма да има предаване Памет българска, пак има някакво световно първенство. Стана като дискотека нашето предаване, в зависимост от спортните състезания. Но какво да се прави, спорта също е важен за духа и здравето на младото поколение. Довиждане до 24 февруари.